Здравейте, аз съм Добро. Аз се казвам Деян, но не мога да сменя канала, защото син картата ми е такава. Извинете. Ще казвам, че съм Деян. Не, ще казвам Дидака Маняк. И така. Ще говорим малко после какви игри ще играя. Така. Мога да играя на примерно Майнкрафт, да ви покажа някои неща, да направим къща с интересни неща, да бъде търсенето на Ендър дракона, ще бъда на креатив, защото аз не съм много добър на Майнкрафт, ще бъда на креатив в другия клип и то май много скоро ще бъде. Кейн и той вкарва англиче, дами и господа. Какво попадение на Кейн. Той е много добър футболист. Казвам ви го. Той е много добър футболист. Така. Така. Аз играя истински футбол. Затова съм Кейн. Добре. Нищо. Така. Извинете, заплевам се. Така. Добре. Това не знам. Ако не, добре. Пишете в коментарите хубав ли е клипа. И така. Добре. Този матч ще видим състава ни и ще спрем. Така. Добре. Кой е зимно? Добре. Аз гледам, аз обичам България, ако вие го гледате, сте го гледали миналата година, много е готино, задавате въпроси, пишете рисунки, различни герои и така. Днеска бях на училище и снимам към... За колко часа хора? Снимам към 9 часа вече, защото няма време в училище. Ама понеделник, събота ще снимам пак на как беше? На Майнкрафт. Добре. Напреднат матча, дами и господа. Днес ще си играем и още един. Какъв гол, дами и господа. Какъв гол. Той е Бъра. Накратко е ДРМ. Аз съм го кръстил. Барселона, защото ли на кефи. Така. Ето, вижте го още един път. Вижте, следете топката. Близко. Бум. Какъв гол. Какво постижение, дами и господа. Ще ги бием. Така. Добре. Спъване. Ще спъваме. И това според мен беше жълт картон. Остава 2 минути до края на матча. Може и да вкараме. Дами и господа. Може и да вкараме. Може. Възможно е. И на нас ни взеха. И матча свърши след 3. На 3. Добре. И така, ще изиграм още един матч. Първо място. Срещу Рода. Ще смена играчи. Ето го този, къде го баних от чуждо. Ай този, къде го сменям на Кейн. Кейн ще го сменя малко да си почине. Защитниците са ни. Добре.
Така. Тати по пътя. Ела, тати, дай трупата. Не този взимете ме. Силно първо представяне. Добро, силно. Така. И ще спър само за мъч. И здравейте. Така. Довършваме си. Какъв хубав пас. Дали ще настигне? Какво настигане. Какъв шут. Но не можа да вкара. Така. Нищо. Ще ги бием. Там че паднеш, ма. Глава. Не се завираш там. Браво. Обръщам. Това не мога да извада. Така. Пропусна, но... Така. Нищо. Нищо. Така. Извинете ме. Добре. Бу! Не можахме. Добре. Спъване. Добре. Идва. Добре. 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 Ще го прескочим. Но той я спаси. Нищо. Сега ще центрим и голче. Казвам ви. Добре. Има още един корнер. Добре. Така. Глава. И гол, дами и господа. Какъв гол. Аз ви обещах, че ще вкара. Извинете ме. Така. Сега ще приключим. Има време. Добре. Може да ги поведем с 3-0. Така, то ще няма да ни нападне, защото нашия приятел. Гол, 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 гол. И пак този хора. Пак този същия, където кара от корнера. Хора, какъв е този човек? Какъв е? Вкарва след минута до минута. Добре, те няма да ни вкарат. Колкото и да се опитват. Така, то ще настигне добре. Добре, взеха ни я. Ще се опитаме да я върнем. Добре, върнахме си я. Шутиране! И кой вкара, дами и господа? Добре, хубав гол. И то, и хубав пас, и хубаво взимане, и хубав пас, и хубав гол. Така, хубаво и шут. Това беше неспасяемо, де. Но беше готино. Аз ви казах 3-0. Може да вкараме и 5. Добре. Така. Те ни вкараха, но нищо. Няма да ни вкарат повече. Ето го той, където пишеше. И първо по време бихме, дами и господа. Бихме ги! Така. Бум! Искаме пак да вкараме, нали? Да направи хетри. Така, може да ги измеша. Стига де! Стива, така, спънете ги. Така. Добре, силни сме. Ето, където пишеше, го взех от невиждано и без да зная. И е много добър. От Милан. Добре, дълга давай. Взима я. Така. Корнер. Добре, сега ще вкарам. Обещавам ви за клипа. Обещавам ви. Сега ще вкараме за клипа. Взимайте я, братчета, и се стегаме. Взимаме я. Спокойно.
спокойно, хора. Тази игра не е добре. Много лесно се взимате топката. Ако искате се свалете, ще напиша отгоре как се казва и да се свалите. Извинете ме много. Дага. Ето още малко и свършим екипа. Така, взимаме. Тъй като ти си родена най-близо до днешната дата и ти имаш честата си. Първият ни участник, с който ще празнуваме рожден ден в завръщането на Аз обичам България. Така. Тук трябваше да има фаул. Какво? Хора, искате ли да видим повторението? Какво? Видяхте ли четиримата? Какво направиха, дами и господа? Не, не също. Празнуваме рождения ден на Калинка. Първо да си духнеш свестичката, да си намислиш желание, ще ти се сбъдне. Добре. Доброжелатели, особено аз. Някой няма ли да ми попее сега? Хора. Честито рожден ден, след малко още една хубава песен за рожден ден. Айде да намислиш желание. Бихме ги. Както винаги. Ще сбъднете едно мое желание. Тази бомба никак не ми е приятно да цъка в моето. Тя се малко ще започне да цъка. Това е този кръг, който ние много обичаме. И довиждане. Дайте лайк, хубави коментари и абонирайте се, който не се е абонирал. И довиждане.